Ево момчето. Правя загревки тук, загревките. Леброн Джонсон. Айде, Лебрончо. Леброн Джеймс. Леброн Джеймс. Dobro загрев. Оп! Това е катастрофа. Катастрофа. Айде, Шеки. Шеки Онил. Опа, шек. Той финта малко за публиката. Айде. Това е... Трябва да бъдете на месеца. За малко. Шеки. Пауза. Де се склека, заказа. Той не слуша. Може ли направиш? Айде! Ой, заказна. Не дават кош, казна. 3. 3,5. 4. 3. Гледай ги како помпат. Морков, пръдни бе, свободно. Синка. И ракети стей. Айде, Зоки. О, е. Айде, Зоки. Ела, това е Морков от Струмц. Струмц, дръжи. Айде. Сега съм ямер, бе, това. Еве го. Ескалибур. Ой, Далибур. Леброн Джеймс, бъркаш ги. За малко. Много ги бъркаш, Леброн Джеймс. Све. Мопта! Дайте му на Морко. Морко е малко. Даваме на Морко. Морко е мал, ама са големи таленти. Он в Америка играеш. Дай му на него. Ono naći goljevo vidio smo sve zimati. Vidiš, ovo je ravno. Kad koji po-nazad to? Тук ни е много близко. Да. Не, ja mislim da treba по-назад да се стане. Я мисля. Кой бе не? Гледай се кош. Вика, стивай ги кошовите. Еви ги кошовите два. Ево Шаркаро. Чекай, нищо не гледам. Има и прадешка. Пърни си. Гледай, снимай кошо. Кошо. Без коски, види! Не сте дори ни чу. Еве го шампиона. Сима, ти си! Еве го шампионът. Завърти се. Еве го шампионът. То е струнца. Слуша, ето!